Да, този обаче иска, предполагам, че на нашия акцент. Стана дума за ракета. Но всъщност при мен проблема дойде, че не можах за себе си, нали, да изработя, нали, тази ракета по инструкцията, която... И това е ценно да го знаем преди обсъждането, но ние не говорим. Колегата тук ми даде една инструкция, къса и дълга страна на успоредника. Аз нямам претенциите да имам математическа... Не, всъщност имам претенциите да имам някакви компетенции, но не мога да кажа... За мен успоредника има две равни страни, които са две по две успоредни. Поне това съм учила. Една по-къса. Аз после ще ви разкажа как го наредиха едни хора преди една седмица, които работиха на Само нека да ви говоря, тъй като наистина времето ни е много мъничко, а много ценни неща ще извадим, да продължим играта, а след това ви очаквам дискусията активни. Заповядайте. Ние пообичаш двете дълги лентички и ги качили така една до друга, че да образуват като крилана птица. Тоест, двете страни на лентичките трябва да легнат една до друга и да стане крила. След това вземи едното триъгълниче и го хвани като стрелка, която да сочи напред, с острия си връх. И постави това триъгълниче отгоре върху крилата на ръбчето точно. Да стане като главичката на птица. Вземи второто триъгълниче и пак го хвани така, че острият му връх да сочи напред. И го постави отдолу под крилата, там където се образува ъгъл. Тоест, двете лентички, които са крила, приближени като крила, на тях и